Фалос. За тези, които не знаят, ще поясня какво означава фалос. Фалос е поздрав между банатските българи, идва от израза хвален да бъде Исус. Отговорът е обеки фалем, винаги ще го хвалим. Под това име на нашето дружество, на нашия ансамбъл, на всичко това, което честваме в тази седмица, тъй като не само днес е празник на нашето дружество и на всички банатски българи, които се чувстват единни в тази кауза. Концепцията Фалмис навърши 25 години. Това е една идея, която обединява всички наши действия вече четвърт век. Аз съм благодарна на музея и на института, които подкрепиха това наше честване и са наши партньори през тази седмица. Честваме днес и така символично 25 години, откакто за последен път имаше изложба на банатските българи тук в този музей. На това място тогава бяха хората от Пардарски Керан, а сега сме ние от София. Щастлива съм, че имаме такова място в София. В бившия царски дворец има място и за банатските българи за около месец. Тези разкази, които ще ви разкажат носиите, предметите, които ще видите след малко, изграждат нашата история. Те ни правят това, което сме ние. И искаме да достигнем до всеки един от вас чрез образи, думи, спомени, танци, музика, всичко това, което изгражда нашата общност. Благодаря ви, че сте тук с нас и приканвам да водите ваши приятели и да рекламирате тази изложба, тъй като по този начин допринасяте за по-голямата известност на малката общност на банатските българи в България. Благодаря ви!